115% ръст на разрешителните за строеж на нови жилищни сгради в Шуменско през първото тримесечие на годината в сравнение със същия период на 2019. Апартаментите в тях са с 232 на 100 повече, а разгърнатата им застроена площ са 170%. Броят на разрешителните за строеж на други сгради също се е увеличил с 55 на 100, показва статистиката. От януари до края на март тази година е разрешено строителството на 70 нови сгради, 28 жилищни и 42 други. Спрямо предходното тримесечие, издадените разрешителни за строеж на жилищни сгради се увеличават с 33,3%, броят на жилищата в тях с 74,6%, а общата им застроена площ 45,3%. По брой разрешителни за нови жилищни сгради, Шуменска област е на 11-то място сред 28-те в страната, сочи статистиката. През първото тримесечие е започнал строежът на 15 жилищни и на 23 други сгради. Спрямо предходното тримесечие, започнатите жилищни сгради в област Шумен се увеличават с 15,4%, докато броят на жилищата в тях намалява с 78,9%, а разгънатата им застроена площ с 55,5%. Започнатите други видове сгради се увеличават с 21,1%, докато разгънатата им застроена площ намалява с 13,7%. В сравнение с първото тримесечие на миналата година, започнатите нови жилищни сгради са повече с 87%, докато жилищата в тях намаляват с 40 на 100. Започнатите други видове сгради се увеличават с 21%.